Ето ви как щука отдолу под водораството. Снощи до 3 часа го разширявах. И каракодите. Тъжко тия каракоди са от това гел. Има и едно костурче от бушуля, кефалите, татмарица и щуката татмарица. Чекам една от динката да дойда, ама само една голема фанах. Ей и малките, само че виждат ли са малките рибенца? Много малките кефленица. Ето ги. Ето го, чакай да видим пръста, къде е пръста? Ето тук, ето ги. Ето ги малките кефлета. Даже едно мренче има малко. Още ще го пълня. Има още.